И здравейте хора, добре шли в едно ново видео на Банко. Както виждате, днес ще играм Brawl Stars. И буквално една минута преди да заснема този клип, получих Legendary Star Drop и ето този скин получих на Аш. Много е як. Харесва ми. И днес ще играм баскетбол. Ама се справи. Така. Ама един същи броер ли бе? Умрях директно. Те си скъсаха. Те си скъсаха, нали? О, добре, не успях. Вкараха ми. Какви са тези, бе? Какви са тя, бе? Какво, моля? Аз не разбрах нищо какво стана. Не разбрах какво стана. Умри! Няма да умреш. Ай, те си скъсаха, бе. Кой им става, бе? Те са ако ни вкарат отново... Аз викам се приключва тази игра, защото те си ни биха. Парвай, пич! Бам! То е невъзможно това. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Бам! Невъзможно е това. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Моля, стига, пич. За Бога. Братски. Добре, знаете ли какво? Връщам се думите назад и няма да играем с това. Тук, що не съм с моята си? Аз съм с тая. Така. Бе, ай сега. Ще играем на... Какво? Ай, добре. Ще играем на Робо. Челлендж нормал. Аз съм го играл преди между другото. Така. О, еди роботите. Така. Охо, еди роботите идват. Мале. Така. Ще се криме и тук. Някой бастун иска ли? Някой да яде бастуна иска ли? Ти искаш да ядеш бастуна. Ей, що ми взе кила, бе? Ай, ще за мен да му... О, ще ми ядеш ли? Няма да ми ядеш бастуна, добре. А ти? Пич? Изяди ми бастуна. Остана, бе. Айде, бе. А някой иска ли в щита го забия? Охо, сега виждаме тресение ще стане. О, не. Знаеш, ако отивам към големия робот, а то пак си това аз ще тук. Този робот ще си има проблеми с мене. И то огромни. Проблеми! Ще си има този робот. Чакай малко. Айде, браво на нас за скъса. Не. О. Взеха ми килчето. Аз губих този път. Дет. О, майчице, много съм добре. Майчице, много съм добър. Хем съм се спалнал. Охо, какъв стренджер. Wave 9. Аре, лата бе, къде сте, бе? Къде сте, бе? Най-супер аминадите. Ясно. Не бихме. Така. Охо, стар дроп. Нищо ясно. Добре. Така.
Добре, ми хора, мисля тук да е клипа. Малко по-кратък ще бъде, но съм заед. Ще се видим в следващия клип. Ако ви хареса, лайкнете го или се абонирайте. А тогава, чао!